Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа една стара българска легенда, известна като Балкан 50. Тук се чува коса. Развия. Гаражно злато. Така биха го нарекли в предаването Автомотор Спорт. Ама че ние не сме в Автомотор Спорт, а сме в моя YouTube канал. Моторът не е пален, от миналата година не е изкарван. Всяко лято поведнъж си го паля, изкарвам и си правя една разходка, като преди това си го почиствам след каране. Задължително си го почиствам пак, смазвам си каплите, виждате, никела се седи както си оригинално, за да няма ръжди, за да няма. С оригиналната си боя е случая на резервуара. Резервуара съм го пребоядисвал някога. И така. И този малък приятел. Ето кой е ял лугутки тук. Сега ще го изкарам. Пре ще направя опит. Сега да видим имаме ли бензин. Та капачка от Simpson Six Days 1964 година. Мирише на бензин. Ще видим.
Ето ги инструментите, сега ще се наложи да я сменя и сега ще сложа ето ВМЗ 7. Не, за толкова сгожение съм го продал. Сега ще я завия. Ето това мога да ви покажа е моя съсед Даню Врабеца. Кажи здравей на YouTube! Hello! Стегна и да видим с нея ще запали ли. При камерата. Отново е в действие. Сега година го изкарвам и правя една разходка по този маршрут в общи линии. Така, разходка се продължава. Get him.
място като Чупан Дере. Много поздрави на моя приятел Мечин и Ерол от това село.